Здравейте, приятели! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов. Както винаги, започваме с евро-долар. Тук, като че ли картинката започва леко да се поизяснява. Според мен, от ето това дъно се развива триъгълник. Това, честно казано, ми е предпочитания вариант. Имаме евентуално А, Б, С, Д и вълна Е. Евентуално предстои той тук в тази зона. Така че ако видя подобно поскъпване, ще продам с стоп. Ще видим или тук, или тук. По правилния стоп е ето тук, един връх назад. Но нека да видим как ще стои пазара. Така или иначе, днес не вярвам това да стане. В началото на другата седмица ще търся евентуално ниво за скъсяване. Имах позиция до вчера в паунд новозеландски, но беше ударен стопа на тази позиция, по-скоро до сряда мисля, че имах. Като идеята е, че имаме импулс, корекция и начало потенциално на импулс. Това поскъпване вече от последните дни идва доста дълбочко, така че лично за мен тази корекция все още не е завършена. Сега предстои само да видим как точно ще се развие. Към момента, ако видя връх над ето този, ще търся ново ниво за скъсяване с стоп над 62% корекция на ето този спад. Така че тук е нещо, което ще гледам изкъсо. Подобна така ситуация имаше и при щатски долар, канадски долар. Тук бях продал с добавка. Затворих позицията преди стопа, който беше преместен на 0, защото просто видях, че движението е доста силно. Към момента стоим и гледаме какво ще се случи, ако от тук рязко видим спад под ето това дъно, ще търся наново къси позиции. Алтернативата е просто тук нищо не правя, защото виждаме тук потенциална тройка. Защо казвам, ако видим спад под ето това дъно? Защото може да се окаже тук една неправилна корекция, но това вече е по-рядка фигура. Към момента по-скоро няма тук чиста картинка. По-рано днес излязох и от късата си позиция в златото. Обяснението е, че така както стои пазара, вероятно ще видим още едно връхче над ето това. Но това като цяло изобщо не променя ситуацията за мен. Аз си мисля, че тук има триъгълник А, Б, С, Д, Е. Просто тази вълна Е, вероятно може би все още не е приключила. Просто текущо, все още златото стои силничко за може би връх над ето този. Очакването ми е около 1330, ако качи, наново да продам, така че тук също ми остава в така лош листа. Стопа трябва да бъде над ето този връх. Мисля, че доста пъти съм го казвал. По-рано днес взех позиция в паунд йена. Идеята, предполагаме, виждате, импулс, корекция, потенциално начало на нов импулс. А иначе, ако погледнем на това е на дневна графика, виждаме движение, корекцията тривълнова и евентуално пак ново движение. От по-голямата гледна точка, евентуално тук да има консолидация да тръгваме, мисля, че съм споменал няколко пъти в предния Forex Money, в към горната част на консолидацията, така че това за момента е тук картинката. Просто това, което ще правя, ако видя поскъпване над ето този връх, ще преместя стопа на 0, оттам нататък каквото стане. Вчера заех къса позиция в DAX. Идеята е, че ето, нека да бъде на седмична графика, мисля, че в предни Forex Money споменах, че ето това нещо, което наблюдаваме, това е възстановяване, корекция на ето този спад. Тази корекция може и вече да е приключила. Ето тук виждаме едно циклене като ендинг диагонал дори. Така че вчера, когато видях спад под ето това дънце, взех къса позиция. Стоп го сложих там, където е 2% от стойността на сметката. Просто DAX-а, минималната позиция, която тук мога да пусна е 0,1 DAX-а. И просто стопа по-правилно беше на върха. Но и този стоп върши работа. Виждаме, пазара доста е паднал. Текущо пазара може и да коригира преди наново да падне, като разбира се, изобщо ако има гаранция, че ще падне, на пазарите винаги
има несигурност. Така че по-скоро, ако видим корекция обратно към нивата, където съм заел тази позиция, по-скоро ще, ако това възстановяване е корективно, по-скоро ще го използвам за добавка, т.е. за нова позиция за надолу. Тук, така както стои, ми прилича да тестваме ето това дъно. Така че просто стоя на тази позиция и чакам. Това, което тук виждаме е S&P 500, това може би е импулс, т.е. имам евентуално първа, втора, трета, четвърта, пета. Така че стопа към момента е преместен на 0, там където съм влязал, но тук ще следя с изключително внимание какво се случва и е възможно да изляза от тази позиция, защото просто ако започва корекция на това движение, този стоп ще бъде ударен. Така че просто гледаме, ако преценя, може да изляза с идеята на много да вляза. Ето тук в тази зона, ако има такъв спад. Така че това беше от мен за сега. Ще се видим отново в понеделник. Желая ви успех!